социална мрежа продължава. За да оцеляват, все повече пенсионери продължават да работят, а все повече семейства разчитат на своите роднини емигранти за допълнителни средства към бюджета си. Как това ще се отрази на икономиката ни, покупателната способност, стандарта на живот и прогнозите? Ще разберем от експертите професор Григор Димитров, главен директор осигурителни отношения от Българска стопанска камара, и Румен Галабинов, икономист. Добре дошли! Здравейте! Не само за България. И в Европейския съюз расте броя на пенсионерите между 60 и 74 години, които продължават да бъдат трудоспособни и активни. Какви са причините за това, според вас? Еми, най-лесно е да се обърнем към цифрите. Те показват най-добре. България, по данни на Националния осигурителен институт, работят, по различни данни, работят общо, работещите пенсионери са около 280 000 души, или ако това са на трудови договори, или ако сметнем, че 2 милиона и 700 хиляди души са общо хората, които се осигуряват, значи около 10-11% от тях са пенсионери. Така. Са пенсионери. Това явление не е ново за България. Примерно аз четах статистиката в Германия. В Германия за последните 5 години броя на работещите пенсионери се е увеличил. Също. По няколко причини. Една от причините, разбира се, е увеличаването на възрастта, запазване на голяма част от трудоспособността на хората, които са в тази възраст. И втората причина е все пак ниските доходи, които имат пенсионерите. Ето интересен факт, понеже вие казвате, в Германия са се увеличили, от това, което аз четох, във всички страни от Европейския съюз са се увеличили, с изключение на Гърция. Да. Там са си добре. Гръцката пенсионна система е щедра. Това мога да кажа. Изобщо системата е щедра като цяло. Тя е щедра и как да кажа, след като направиха някое урязване, грубо казано, на пенсиите, новият министър-председател възстанови статуквото като размер на пенсиите на голяма част от гърците. У нас обаче се случва нещо почти обратното. При нас минималната пенсия продължава да бъде под прага на бедност, нали така? Да. Това принуждава, предполагам, голяма част от пенсионерите да работят, но е хубаво да помислим това доколко е добре и доколко зле за икономиката ни. Сега, да работят хора, които са навършили пенсионна възраст и са пенсионирали, не е нещо ново. Повече от 30 години в Европейския съюз се забелязва такава тенденция, и включително и в България. Въпросът е, за работодателите те излизат по-изгодни, ако мога да кажа, защото при равни други условия със същата квалификация... Дайте обаче първо да ни разгледаме икономиката. Ами, то от това зависи и за ефекта за икономиката. Така. Когато работодателът може да си оптимизира, образно казано, своите разходи, включително и за заплати, възнаграждения, осигуровки, а това може да се постигне с наемането на хора, които са пенсионирани, пак казвам, при равни други условия, с същата квалификация, каквато би иначе се намерил друг човек. Равни условия имате предвид на заплащане? И знания, умения. Да, трупане капацитет, да, интелектуален опит. Капацитет и опит, който имате тези, да, хора. Тогава работодателът става по-конкурентоспособен в този смисъл, в същата ниша, в същия сектор, в който оперира като индустрия или като услуги в рамките на икономиката. Тоест тук има един такъв ефект. Сега, друг един ефект е за пазара на труда. Разбира се, България имаме нужда все повече в социалните системи да постъпват по възможност повече вноски. Осигурителни вноски за здраве и за пенсия. Сега, разбира се, на пенсионерите тези вноски са по-малки, отколкото ако бяха не пенсионирали се. Тогава щяха да плащат по-големи вноски. Сега, тук пък, от друга страна пък демографията. Имаме отчетлива тенденция за обезлюдяване и ускорено намаляване на населението. И то население, което е във всички възрастови групи, включително в тези, които са трудоспособната група, които са, нали, между 18 и 65 години, да кажем грубо. Така че тогава в този смисъл, може би по някакъв начин социалната ни система губи потенциално вноски, ако на същите тези места не работеха, не пенсионирали се. Обаче пък при положение, че като цяло намаляваме като население. Тоест ние намаляваме и като брой потребители, което също е ефект за икономиката. Да.
А тези, които оставаме, трябва пък по-ускорено да забогатяваме, ако мога да кажа. Да, за да издърпваме нагоре потреблението. Сега една друга теза, че пенсионерите всъщност пречат на хората в активна работоспособна възраст, защото са съгласни да работят с по-малко пари. Да, тази теза беше верна при 10 години. Верно беше, че младите, така се каже, спъваха развитието. Така. Но последните години данните показват, че те не само, че не спъват, а са нужни, за да попълнят, тъй като няма желаещи. Точно младите, това. Младите емигрират. Да. Тоест, в резултат на това, което се случи след 90-та година и масовото излизане тогава от групата 18, 20, 25 години, така, минавайки 30 години, ние виждаме изместване тази група в 30 години, тя сега щеше да бъде на 40 и 50 години. Хората в най-трудоспособната възраст. Тоест, имаме голяма потребност от използване на труда на пенсионерите и те, особено хората, в които са близко до пенсионна възраст. Сега да видим къде работят тези хора обикновено. Една голяма част от тях работят в охраната. В охраната в България са около 120-130 хиляди души. Голяма част са служители на МВР, които са пенсионирани сравнително млади и работят в тази система. Не получават голямо възнаграждение, но пък средната пенсия на тези, които са пенсионирали МВР и МЕО, е почти два пъти по-голяма от средната пенсия, която за всички останали. Тоест имаме такова едно балансирано положение. Освен това, голяма част от тях работят като шофьори, но животновъди, строителни работници, голяма част от тях работят. Но масово е практиката те да искат да работят на гъвкаво работно време, 3, 4, 5 часа, или пък да работят на непълен работен ден. Какво е особено за пенсионерите, които работят? Нали, тези 300 000 души. Каквото и да говорим, тук се появяват две взаимно изключващи се явления. От една страна са много нужни, с което говорихме. Опит, знание, да. Ама вие изключителна казвате... дисциплина, така. И дисциплина, дисциплинирани, особено които работят в фирмите дълго време, имат много добра корпоративна култура. Точно. Тук се появява обаче един голям проблем, че заедно с тях работят много млади хора и започва конфликта между поколенията, който общо взето едните казват, че без младите могат, а младите казват, че без старите не могат. Ние в Стопанска камера сега разработваме един проект, много интересен проект. Сега започваме да го работим. Тоест, така, под общото наименование е удължаване на трудовото здраве на работещите в фирмите и предприятията. Тоест, целта е, изследването е, първо да видим между възрастовите конфликти, т.е. конфликти между поколенията, какви начини и средства да обучим менеджерите и работодателите. Второ, как да направим тези, които са предпенсионна или пенсионна възраст, да имат условия на труд, да има по-добра, по-особена грижа към тях, с оглед да увеличим тяхното трудово здраве. Даже имаме една отделна част в този проект, който аз след каз просто я водя. Това е какво трябва да направим за трудовото здраве на хрониците. Хронично болните. Да. Болните от сърдечно-съдови заболявания, диабет, белодробни заболявания. Да обучим, целта на проекта е да обучим менеджерите и ръководствата на фирмите да имат специално отношение към тези хора. С оглед да запазим и тяхното трудово здраве и да работят малко повече. Аз смятам, че тенденцията за все по-голяма заетост на, така да кажа, пенсионерите ще продължава. Тук има един голям въпрос, който трябва да си го кажем. Нека всички тези мерки, които се взимат, има национална програма за заетост, да не бъдат свързани с понятието удължаване на възрастта на пенсионерите. Ето това исках това да не бива, питам. Това не бива да се прави. Има една дългосрочна стратегия до 2036 година. Така. Как ще увеличаваме възраст всяка година по 2 месеца и така нататък. Ние не трябва да излезем от тази стратегия, защото излезем ли, ще стане каквото стана с единия ден болничен ден. Ще стане същото нещо.
Какво ще се случи, ако се отложи пенсионната възраст, ако се увеличи, господин Гълъбин? Навсякъде в Европейския съюз се увеличава пенсионната възраст. Ние не можем да останем на страна от тези тенденции. Застаряващото население е факт навсякъде. Въпросът е в икономиката. На живота в България обаче в сравнение... Забавено, да. Забавено, растено забавено, сравнено с останалите държави. И ние имаме най-високата смъртност все още в Европейския съюз. Поръждаемост не сме с най-ниска ръждаемост. Сега, в икономиката има една теория, изградена на факторната производителност, и аз така дълбоко вярвам в нея. А тя е, че основният фактор на производителността все още е човек. И такъв, може би, той ще остане за още известно време, преди, да кажем, основният фактор да стане изкуственият интелект или някаква супердигитална такава, нали, мисъл. Четвъртата революция. Но човека, той е центъра в момента. И в случая, дори и на фона на тази негативна демография, пак казвам, дори на това, че оставаме по-малко хора, тези хора застаряват или увеличават средната продължителност, нали, на възрастовата ни група, ние трябва да максимизираме факторната си производителност, като хора и специалисти. И от тази гледна точка трябва да се използват много добре европейските фондове за образование, квалификация, преквалификация, включително и за хората, които са на пенсионна възраст. И те трябва да влизат и да се преквалифицират. Човек се учи цял живот, докато е жив. Нали, тук аз даже мога да ви дам примери на хора, които са млади пенсионери от Министерството на отбраната или Министерството на вътрешните работи, които след това са продължили, които са се образовали, хабилитирали са се с научни степени. И до ден днешен са се развили и академично, и приложно по един много такъв изключителен начин. Нали? И наистина са допринесли за развитието на обществените и икономически отношения. Искам да обърнем внимание на нещо друго, защото говорите за квалификация, преквалификация. Вие, професор Димитров, споменахте, че опита и знанията на тези хора са много важни. В същото време казвате, че основна част от тях работят като охрана. Да, така е, но... Тук става дума за големите кохорти. Нали? Една голяма част от тях наистина работят, защото една голяма част от работещите пенсионери трябва да си признаем, че са от армията и от тъй като се пенсионират много рано. Да. Това, което каза Гълъбинов, е изключително верно. Аз, примерно, вчера имах лекции и имах двама студенти, които са военни пенсионери. Те имат в магистърската степен управление на човешките ресурси. Да. Вчера имах лекции и те бяха на лекции, защото се готвят, те са около 48-50 годишни мъже, и се готвят да работят и да се повишават квалификацията. Да. Тоест, едно от ключовите послания, ако говорим послание към тези хора, това е, трябва да привеждат, грубо казвам, своите здраве със съвременните потребности. Затова и в голяма част от фирмите се отделят средства, а има в Националната програма за заетост за следващата година, 2020 година, има отделение около 78 милиона именно за тази група хора, за тази кохорта, да, от хора, които са в пенсионна възраст, за курсове, обучение и така нататък. Тоест, така или иначе, една част от тях трябва да имат така дигитална и друга грамотност. Сега, тук възниква един голям въпрос, че една голяма част от хората, които са 50+, не 60+, а 50+, тази част е твърде голяма, имат ниско образование. И тяхното приложение, токъм включване в полето на труда при съвременни технологии и друго, ще бъде много по-трудно. Заедно с това, една голяма част пък тези от научния ни потенциал, от преподавателския пенсионел, да, и други, независимо от това, че възрастово се увеличава, тъй като младата част замина преди години, те така иначе трябва да останат и да помагат и да движим учебния процес в висшите учебни заведения, учебния процес в училищата. Знаете, да, че в училищата една голяма част от пенсионерите, учителите, са 50+, те са повече от 50%. Да не говорим здравеопазването, също, любима, да, тема, че медицинските сестри, 70% от тях са 50+. Да. Основната заетост на жените, да, в детските градини, училищата и в лечебните също заведения. Също, да, така е. Медицинските, да, сестри, да, така е. Продължаваме темата, уважаеми зрители, веднага след рекламите, когато ще си поговорим и за младите, които емигрираха, и средствата, които те инвестират в своите близки. Тук с ваше участие също ще отворим телефоните. Останете с нас.
Продължаваме. 0889-48-03-0889-48-05 са телефоните, на които може да се свържете с нас. Две теми дискутираме днес. Едната е за работещите пенсионери, а другата е за емигрантските пари, които се връщат обратно в държавата и в нашата икономика. По време на рекламите, професор Димитров, си говорихме за една справка, която сте направили, да, свързана с пенсиите. Сега, когато говорим, че пенсионерите трябва да работят, трябва да, така, да вземем предвид какви доходи имат, да, т.е. от пенсии какви доходи. Значи, до 300 лева пенсии са 60% от пенсионерите. Или, ако трябва да бъда точен в цифрите, 1 милион и 300 хиляди души. Да. До 400 лева са 76% от пенсионерите. Т.е. 3/4 от пенсионерите са до 400 лева. И до 500 лева пенсии, включително, са 85% или 1 милион и 800 хиляди души. Тези, които са така, останалите са над 500 лева, са, както вижте, 15%. Да. Което означава, че... Значи, последните изчисления, които направи КНСБ за издръжката на едно семейство в София, в България, най-напред ще кажа, България е 2600 лева за 4-членно семейство. Тоест някъде около 600 лева на човек се пада. 680 лева на човек. За София издръжката на едно 4-членно семейство е 3600 лева или по 900 лева трябва да получават. Като казвам и какви са, разбира се, пенсионерите не издържат, но като казвам, че издръжката на един човек е толкова лева и като казвам, че почти наполовина е 3/4, очевидна е потребността, че тези хора трябва да работят. И наше, така, как да кажа, грижата да им създадем условия, подходящи условия и възможности да упражняват своя труд. Още повече, че голяма част имат желание да го правят това. Имаме двама зрители на телефона. Добър ден. Как се казвате и откъде сте? Здравейте. Здравейте. Аз се казвам Спаска Божила Петкова от село Габра. От 7 години сме безработни. Винаги пенсионерите взимат на младите работата. Затова емигрират по чужбина, затова ходят хората младите по чужбина да работят. Благодаря ви. Има някакво препитание. Благодаря ви. Ще го коментираме. Още един зрител. Добър ден. Как се казвате и откъде сте? От град Кърпевли, Свела област, Пазарджишка. Слушаме ви, господине. Вие сте. Да. Искаме да попитаме. Моята бабичка е на 64 години. На 64 години има 20 години стаж. И още не взима една никаква пенсия и не дават. Едни, откъде ще взима тая жена, откъде ще взема, аз не взимам пенсия, нито тя. Откъде ще вземе вода, ток, да ядене. Искаме да ни отговорят на този въпрос. Благодаря ви, господа. Има ли желаеш да отговори на този въпрос? 20 сега, значи, за... аз разбирам, че да, наистина е трудно да се намери работа и има хора, които от доста време са безработни. Въпросът е, че аз не смятам, че трябва да има някакво настройване вътрешно в нашето и без друго намаляващо като брой общество. Между млади, стари, пенсионери, непенсионери, защото пък има и една немалка група от млади хора, които се оказва, че нито учат, нито работят в България и това също е проблем. Тоест как да се пък мотивират млади хора въобще да поискат да работят. Да, заплатите не са такива, каквито ни се иска да бъдат. С това съм съгласен. България има по минимална месечна работна заплата. Пак сме най-ниската от Европейския съюз. За съжаление и Румъния, и Хърватия ни изпревариха. И затова и много българи работят в чужбина. И оттам подкрепят семействата си тук с трансфери. Така наречените емигрантски пари за 2018 година са 1 милиард 168 милиона евро. Това мисля, че е своеобразен рекорд до да, момента. Да, след промените, след масовото излизане на хора, сега твърди се, че близо 2 милиона българи са се изнесли за тези 30 години. Добре, в чужбина. Съгласен ли сте с мен, че тази група от млади хора, които са неработещи и неучащи, може би са децата на тези емигранти, които изпращат пари у нас? Част и са, от тях, оказва, да, може би да. Най-големи инвеститор за нашата в нашата страна, нали така? Чуждите. Ами, чуждите инвестиции за миналата година бяха около 1 милиард 400 милиона евро. Все още бяха повече от тези пари. Но за тази година, мисля, че 2019 е със сигурност ще бъде по-силна за емигрантските пари, защото чуждите инвестиции до момента са под 800 милиона евро
за оставащите 3 месеца тук, да няма, нали, последното 3 месеца, че не е отчетено още, да се добавят още 200-300 милиона. Няма да надминат 1 300 милиона, докато според мен за тази година тези трансферите, така, които включват и банкови трансфери, и другите, нали, плащане. Отделно са парите на ръка, които не ги хваща тази официална статистика. Те също трябва да се добавят със сигурно 1 500 000 000 евро годишно ще бъдат тази година. И те подкрепят потреблението, да, подкрепят в по-малка степен и инвестиционния процес, ако се инвестира в някакви недвижими имоти евентуално, но подкрепят много потреблението в частта плащане на сметки за здраве, медикаменти, плащане на сметки за комунални, битови услуги, плащане на сметки в магазина. Намаляват ли разходите за заеми на държавата ни? Това е една от основните версии, че нашите емигранти по този начин си подкрепят родината. Има влияние, между другото. Да. Значи, те влияят на нашия, образно казано, дефицит като цяло. Тоест, те облекчават, тъй като, каквото и да си говорим, ние сме във валутен борд с фиксиран курс. Това до голяма степен е стеснило монетарните възможности на Централната банка и на правителството, което и да е то, да оперира по-активно с лихвите, с инфлацията и така нататък. Тоест, когато имаме един чист такъв паричен поток от свежи пари, които са в евро и долари, т.е. твърда валута, която е основата на нашия курс, валутния ни курс. Ние все още имаме нужда да попълваме резерва си, да, с такъв вид валута. Тъй като когато станем вече пълноправен член на еврозоната и приемем еврото и така, няма да имаме такъв проблем. Но сега все още трябва да поддържаме този курс с повече резерви. И това подпомага това нещо. Това подпомага. Двама зрители. Добър ден. Финансово. Добър ден. Как се казвате и откъде сте? Вие сте? От Пошо. Съм руска Ангела Василева. Слушаме ви, госпожо, намалете звука и спрете звука на телевизора си. Ето ще спра. А, госпожо, не можем да ви чакаме. Ще говорите ли? Не, да говоря ли? Ами да. Здравейте. Вие сте. Ало. Вие сте. Ема съм с 200 лева пенсия. И сега имам лекарства близо 80 лева и за операция искат там за платното. Откъде ще взема пари, би госпожа? Кажете ми. Това ли ви е въпроса, госпожо? Съчувствам ви изключително много. Следващия зрител. Не знам. Аз съм. Добре. Вие сте, изключете звука на телевизора си и говорете. Добре. Вие сте, господине. Добре, искам да ви коригирам нещо. Говорихте за европейските пенсионери. Така. А че гърците са били най-добре и зато и нямат нужда от работа. Не е така. Как? Аз, понеже работя 30 години в Гърция, така, и всяка година ходя там и съм пенсионер, там начина на работа е съвсем друг. Не както при нас, свободно. Там, ако работиш, ти спират пенсията. И не ти дават пенсия. А пък те взимат приблизително минимална заплата с пенсията, идва и едно и също. И затова не предпочитат да работят. А ние, за нас отърва. Работим малко, са върлени и да знаете за това. Защото между пенсия и заплата у нас няма място за сравнение. Благодаря ви много за обаждането. Не. Да, хората се вълнуват повече от момента с пенсиите, но ми се ще да продължим с емигрантските пари, да се опитаме да разгледаме ситуацията, в която тези пари ги няма. Какво ще се случи у нас според вас? В кои сфери и как ще се отрази? Ако питате мене, аз трудно мога да си представя този момент. За голяма част от семействата в България. По няколко причини. 75 до 80 на 100 от населението на България има доходи, които са до 500 лева. Което означава, при, както казахме, при едно
за София 900 лева, за страната 600 лева издръжка на човек, общо взето трудно биха издържали. Ще кажа няколко цифри в тая връзка. Доплащанията в България за медицинска помощ са повече от 3 милиарда и половина, от които около 2 милиарда, 2 милиарда и 100 са само за лекарства. Ние сме една от държавите, която обследно имаме голям разход на семейство от лекарства по различни причини. Има голям брой доплащане в лечебните заведения по различни поводи, които не са, също са около порядъка на 5-600 милиона лева. Тези пари не са достатъчни за минималните потребности за храна. Не са достатъчни. Тоест, да, от тези пари има нужда. Разбира се, когато говорим за имигрантски пари, не трябва да смятаме, че те са подарък за България. Никакъв случай не трябва да смятаме, че са подарък за България. Защото всички тези хора, които са пращат тези пари, голяма част от тях са получили образованието си в България, голяма част от тях са получили квалификацията си в България, и голяма част от тях са получили трудовите си навици и, да не говоря, възпитанието в България. И те са, голяма част от тях са примерни, добри и съвестни работници в страните на Европейския съюз. Да не забравяме, че тези хора, отсъствието на тези хора, намали силно възможностите за ръстове на социалните ни фондове, на пенсионния фонд, на здравния фонд. Това е кохортата между 25 и 35 до 50 години, които правят най-големи вноски в тези фондове. Да не говорим, че тяхното отсъствие пряко влияе на растежа на брутния вътрешен продукт. Тоест, аз приемам, че това наистина е помощ, но не приемам, че е подарък за България. Тоест, тези пари, грубо казано, генезиса на заработването на тези пари са от тези хора, са когато са били в България. И те са получили своята квалификация и образование в България. И това не бива да го забравяме. Много е добре, много е добре, но общо взето това е истината според мене. Тези пари ще се увеличават, няма да намаляват. И поради факта, че все още нетно повече хора напускат България и отиват да учат да работят навън. И поради факта, че и там се увеличава трудовото дълголетие, доходите на тези хора и така нататък. Но те потенциално са, както каза професора, и някаква загуба за България, защото те плащат данъци, ама в друга държава. Плащат социални осигуровки, ама в други социални фондове и системи. Да. Нали? Тоест, в този смисъл, добре би било за хората, които нямат намерение да скъсват изцяло и завинаги с България, все пак да се поддържа тук възможността да не им се прекъсват осигурителните права, т.е. да им се въведе на някакъв минимум, на който те да продължат да се осигуряват и да им се даде възможността един ден пак да си дойдат и да се пенсионират в България също, макар и с някаква по-малка пенсия, но те ще си подпомагат, примерно, и от другата държава, в която си работили, и така ще имат да взимат от две места, да кажем, пенсии, което също е вариант. И някои даже вече са си го планирали и го правят това нещо. Да, от което, първите, които са напуснали. Точно така, което, примерно, в здравното осигуряване има голяма част от българите, които работят в чужбина, правят си здравни осигуровки на минимална работна заплата. Тя осигуровката не е висока, 26-27 лева. Правят си такава осигуровка и имат здравно-осигурителни права, като дойдат в България. Тоест, те ползват нашите лечебни заведения за някои сериозни манипулации, те ползват това. Разбира се, това е приход на нашата осигурителна система, приход е на нашата осигурителна система. И заедно с това, в крайна сметка, те са българи, правят осигуровки. И това, което казва колегата, е много важно, да не загубим връзката с тези хора. Не, тези хора сме ние. Да. Имаме общ език, обща държава, общо милеем за всички и трябва да правим необходимото да запазим, да не късаме нишката с тях. Да не забравяме, че повече от 2 милиона са емигрирали. Повече от 2 милиона. Но да не забравяме друго нещо, че първите, които емигрираха, са 90-95 година. От тогава са минали 25 години. Да не забравяме колко са се родили българчета през този период и какво ще е да бъде населението ни в тази страна. Населението ни ще е да бъде такова, обаче ако същите тези 2 милиона не бяха емигрирали, щяха да работят в България за много по-малко от парите, които изкарват в чужбина, нали така? Да. Колкото и да е цинично. И тук идваме до втория основен поток
на свежи пари, така, паричен поток. Европейските програми, който към момента се опитваме, нали, тук да го използваме максимално добре, пък дали успяваме или не, отделен въпрос, дали ги инвестираме или ги освояваме, защото има разлика между, според мен, между това да ги инвестираме и да ги освояваме. Да, ние може би повече ги освояваме, но нали, това, това са двата потока, емигрантските пари и европейските фондове. Третия поток, който пък на мен ми се иска да бъде най-голям, това са преките инвестиции. Чуждестранни и местни. Но, за съжаление, той някакси този поток се ограничава във времето. Последните, особено 5 години, виждаме, че не може да прехвърли 1,5 милиарда евро годишно, което е по-ниско от 3% на брутния ни вътрешен продукт, защото той вече е доста нараснал. Отива към 110 милиарда лева. Така че, в този смисъл, ако ние се умеем да привлечем повече инвестиции, но то малко сега се получава един омагьосан кръг. Искаме да привлечем големи стратегически инвестиции, в същото време инвеститорите идват и казват, ама вие намалявате като население, няма достатъчно хора за работа. И то квалифицирана работа. Тоест, ние малко сега започваме да се въртим в един такъв кръг. Трябва да го разкъсаме този омагьосан кръг и да излезем от него. Как? Значи, значително по-агресивни да сме в маркетинга за привличане на инвеститори. Са, в крайна сметка, ако се умеем да ги докараме големи компании, стратегически, да започнат в България нещо и да започнат да правят нещо, ще се намерят хора. Ако трябва, част от тези хора и те ще се и върнат, ако видят, че могат по-добре да са платени. Увеличават се работещите чужденци, обаче също те изкарват пари от страната. Това е... Ние сме в Европейския съюз, а това преди всичко е един общ пазар, да, което включва и пазара на труда, който е много конкурентоспособен в двете посоки. Така както ние искаме да работим навън за големи заплати, така и някой отвън може би се интересува да дойде в България също да получава по-добра заплата, отколкото от страната, от която идва. Примерно Португалия не е с много високи заплати, да кажем. Или пък хора могат да дойдат от Италия или от Гърция. Да. Нали, получава се така, че в България също се събират хора, особено в аутсорсинг индустрията, където се ползват чужди езици и то такива по-редки езици, се събират хора и от други западноевропейски държави, които идват и се установяват за определено време. 6 месеца, 1 година, 18 месеца. Но се установяват тук. Включително има вече им доста райони населени в София с такива хора, като наематели, примерно. Да. Освен другите, които идват да учат като студенти. Примерно идват да учат медицина или инженерни науки. Позитивно звучите в този разговор. Професор Димитров, думи за финал. Нещо. Трябва ли да се променя? Аз бях повлиян от въпроса, който зададе една жена, че пенсионерите ги остават, а младите ги избягат. Големият проблем на нашите млади хора е, че не учат и не се образоват и не се квалифицират. Затова и работодателя, и аз като такъв, като работодател, бих предпочел да взема образован и квалифициран човек. Ние имаме около 260 000 души, 18-29 години, които нито работят, нито учат. Те са, имат така нареченото скайп възпитание. Получават, общуват родите си отвън, те им пращат пари и голяма част от тях са принудени, не са принудени, а са свикнали да живеят в един живот, без да се квалифицират, без да учат. Те не могат да разберат, че това вечно не може да продължава. Благодаря ви много за този разговор. Уважаеми зрители, ще продължим отново утре в 15.30. Сега останете с програмата на канал 3. Следват новините, които ще научите от Габриела Николова. Желая ви приятен ден!